Поеми отговорност, когато се издъниш. Когато се издъниш, не се оправдавай, а поеми отговорността. Признай си, извини се, обещети човека, когато си онеправдал. В моята учителска практика наблюдавам, че на учениците не им се поема отговорност. Когато направят някакъв проблем, те се опитват да го замажат, опитват се да натопят някой друг или да се правят, че няма никакъв проблем. Но това не го правят само учениците. Това го правят много хора, не им се поема отговорност. Сега ще дам един пример с нещо, което се случи преди около час. О, това е голохлюв. В момента, когато исках да паркирам, не го обмислих много добре и всъщност отрасках бронята на една кола. Можеше просто да си замина, нали, да си паркирам колата, кой ще разбере, че... Но аз все пак реших да се свържа с собственика, защото си беше сложил телефонния номер на колата. И му се обадих и се свързахме, за да уредиме щетата. За да може човека да бъде обезщетен. Сега, това не е голяма работа. Не съм давал пари. Не съм давал кръв. Не съм извършвал обществено полезен труд. Но отговорността се тренира от малките неща. Когато човек скатава в малките неща, той се научава после да скатава и в големите неща. И аз искам да тренирам моят мускул на отговорност и затова, когато днеска се случи това, аз исках да се извиня, най-малкото да се извиня на собственика на автомобила. Същото е, когато сгафиме в ежедневието. Много често тези сгафвания в ежедневието не са нещо особено, не са много големи. Но, учейки се да поемем отговорност в най-малките неща, ни тренира нашия мускул на отговорност, за да може да изградиме, наистина, след време да можем да поемем отговорност в големите неща. В днешно време има криза на безотговорността. Бащи не иска да гледа децата си. Деца не искат да са отговорни пред родителите си. Служители не искат да си вършат работата пред работодателите. Работодателите не искат да заплащат справедливо на служителите. Общо взето, всякакви така доста сериозни неща, които с времето, когато се натрупат едно друго и хората казват, в криза сме. Какво означава да сме в криза? И в криза сме, когато много хора престанат да поемат отговорност.
тогава няма кой да работи, няма кой да учи другите, няма кой да строи пътищата, няма кой да ни лекува и настъпва една криза в обществото, която прераства до много е гадно, че не съм си взел статива и не мога да си подпърм никъде телефона и трябва да търся някакво място, примерно ето тук. Сега ще си го сложа ето тук на дървото. Двиме. Я, ще качи. Дай да падне. Може да падне. Иначе така. Сега не знам, виждам ли си тук. И настъпва една икономическа криза и се чудиме откъде е дошла тя. Ами тя е дошла от непоемане на отговорност. Много хора по трасето са престанали да поемат отговорност. Когато няма криза, винаги има някъде някой много работлив човек, на който не му плащат или му плащат много малко, но който все пак е отговорен и си върши съвестно работата, за да може да поеме такива дупки на безотговорност. Но идва момент, когато безотговорността така се натрупва, че тя е повсеместна. Тя е в банките, тя е в магазините, тя е в училищата, тя е в семействата и накрая всичко се срутва и вече казват, има криза. Ами, криза е, защото хората не поемат отговорност. Какво значи да поемеш отговорност? Означава да не се оправдаваш, означава когато има работа да се свърши, да я свършиш и означава да овъзмездиш човека, към когото си проявил някаква небрежност или си го неправдал. И сега много интересно стигнах до едно място, където някой е поел отговорност и не е очаквал някой друг да свърши работата, а се е запретнал и е свършил много работа. Показвам ви, това е място, където велосипедисти са си направили място, където да карат колелета, да правят номера, да скачат, да се премятат и каквото там обичат да правят, като са си го направили сами. Не са чакали някой да им позволи, не са чакали някой да го направи вместо тях. Хванали са се и са си направили такова място тук, за да спортуват или да се движат, или просто да се забавляват. Това е пример за поемане на отговорност. Някакви интересни скокчета са си направили. Бабунки, мамунки. Доста е голямо пространството, което е направено. Със сигурност много работа е искала и е много добър пример за проява на отговорност. Когато ти се случи да си издъниш, първо си признай, после се извини и после, ако е възможно,